Оля, ке тал? Estamos en España. Продължаваме нашето пътуване и само на около 30 минути от Франция вече сме в Сан Себастиан, Испания. Все по-близо сме и до рожденият ми ден, който е само след няколко дни. Ще го празнуваме тук и нямам търпение. Разхождаме се, огромна жега е и планираме в някои от дните даже да направим плаж, защото изглежда страхотно. Отново много приятно, както в Биарица, ако сте гледали предишния влог. А ако не сте, трябва да го гледате. Por ti mi corazón palpita. Siempre he sido tu chiquita. ¿Cuántos te amo van ahorita? Yo ya perdí la cuenta. Quiero decirte que te amo. Ya van segundos y te extraño. Открихме една пекарна, в която правят някакви чизкейкове, които мисля, че са традиционни за тук. И ще пробваме. Хайде да започваме теста. Местен чизкейк. Да, каза с какво ти беше вътре. Много хубаво. Опа. Да. Да, и наистина има вкус на крем карамел. Но много аз не очаквах да е така студен и кремообразен. Que dure siempre esta casualidad. Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigo y ser tan buen amante. Baby, un poquito más. Que dure siempre esta casualidad. Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigo y ser tan buen amante. Baby, un poquito más. Entre las bromas, yo lo sé que te enamoré. Това е големият плаж и просто гъмжи от хора. Напомня ми на Копакабана. Е, пак в по-малък вариант, но доста пълничко. Днес жегата ни умори доста и седнахме на една пейка, която беше със сянка, да починем малко, докато слънцето малко се поскрие, вече е към 6 часа и не пече така силно, даже започна да става по-приятно. Оставихме за тази част от деня една клетка, на която ще се качим. Сега се чудим дали да вървим 25 минути пеша до там или да видим някой автобус. По-скоро ще се насочим към автобус, защото вече ме болят краката. А ето и къде отиваме, там горе. Това тук е третият плаж, казва се Ондарета. И е, мисля, че най-мънички от всичките. Много приятно изглежда, посетихме ги и трите, разбира се, само така отгоре. Не сме подготвени сега за плаж, но изглежда страхотно. Отново както Биарица, не е много дълбоко, хората влизат, хъпят се и краят във водата. И отново им завиждам. Мартин каза, че си отбелязва този плаж като един от 11-те най-хубави плажове с златен пясък на Испания. И съм съгласна. Както може би се досетихте, все пак тръгнахме пеша и стигнахме в фуникулара, взехме си билети за отиване и връщане, 8.50 и се качваме. Заслужаваше си определено ходенето. Ето така да можете да го видите и наведнъж в цялата му прелест. Тук горе има супер много забавления и най-хубавото е, че може да се гледа залеза. И още веднъж Маничко ми напомня за Рио. Тук горе е пълно с всякакви забавления. Има нещо като Луна парк, има блъскащи колички, има много неща. Мисля, че има и някакво заведение. Можете да ядете сладолед, можете да ядете тапас. Супер е! Но така вечер препоръчваме, защото със сигурност ще е много горещо през деня. Просто не се диша, не се живее. Много е топло тук. Това място за вечеря, но като идваме тук, се оказва, че само нас не няма. Намерихме си страхотно ресторанче, точно в наш стил. Ако някога сте в Сан Себастиан, препоръчвам ви El Bistro. Вижте какво нещастие се е случило в купата на Мартин. Не
незнайно как зарядното му се е завряло при четката за зъби и то точно от тази страна. Много досадно. Прибрахме се, приготвям се да си махам грима, но беше много вкусно, без да преувеличаваме. Мисля, че това беше най-вкусното ядене от началото на пътуването ни. Вече е 9 септември, а сме тръгнали към края на август, не помня коя дата беше. Едва бяхме намерили място, което да работи, ресторант, който да работи в понеделник, защото рождения ми ден се пада в понеделник. Намерили сме и сме резервирали, но беше толкова вкусно, че се замислихме дали да не сменим ресторанта и да повторим този на рождения ми ден. Но в крайна сметка, за сега, мисля, че няма да променяме резервацията. Нека да пробваме и нещо ново все пак, въпреки че този беше много вкусен. Ядохме агнешко, което беше готвено 14 часа. Всичко беше просто перфектно, от до. Много, много ни хареса. Прибрахме се с автобуса, взели сме си карта, която е за 12 пътувания, общо, което може да използваме и двамата. Така ще се чекираш два пъти последователно, използваме и двамата по този начин. И много ни хареса Сан Себастиан. В началото беше много голяма жега, много голяма лудница и аз го сравнявах непрестанно с Биариц, което те са много различни и няма как точно да се сравнят, но вечерта, като се разходихме вече, като го погледнах отгоре и много ми хареса, така че се радвам, че ще прекарам тук рождения си ден. Извървяхме 22 000 крачки, 16 км някъде, малко над 16 км. И сега просто нямам търпение да си махна грима и да се изкъпя. Имаме закуска утре, да, това исках да ви кажа, че най-накрая сме в хотел, в който сме си взели и закуска. До сега ни се струваха, така като четяхме мнения, че не си заслужава. Не бяха много евтини, а пък съотношението цена-качество въобщето не беше много добро. Затова ходехме и си взимахме от супермаркетите, защото тук супермаркетите са просто страхотни. Винаги имат, във Франция говоря, имат пекарни, има круасани, всички неща, които можеш да си вземеш в нормална пекарна и са много вкусни. Затова си взимахме оттам, но за тук, за щастие, имаме закуска. И нямам търпение утре да я видя, въпреки че сега съм си хапнала много добре и не ми се мисли изобщо за храна. До утре! И днес сме на еднодневна разходка до Билбао. Няма да нощуваме тук. Дойдохме с колата, ще се разходим, ще разгледаме, мисля, че най-известното място в града, този музей. И после ще се разходим из града и вечерта се прибираме обратно в Сан Себастиан. За сега изглежда много приятно с реката. Неделя е, нищо не работи, затова отиваме в музея. Може би първото по-интересно нещо в музея, тези цветни картини. И това тук на мен интереса много. И този музеен експонат. 20 век. Интересно ми е какво е вашето мнение за този тип изкуство. Има мебели, направени от ръкавици. Има тези обувки, които са пълни с нещо. Всеки. Ето тези са сладки. Особено масата много ми харесва. Ето и това произведение, което се казва Въпрос на време. Може да се разхождаш вътре. Ние се разходихме. Най-много за вторият етаж от музея и ми изглеждаше най-интересен, най-вече заради това, че има Пикасо, но какво се оказа, че секцията с неговите скулптури е затворена. Така чакаме да посетим едно друго местенце, което изглежда много красиво, една инсталация, или как да го нарека, с едни светлини. Изглежда страхотно, но са били само по 2 или 4 души нещо такова, така че трябва да изчакаме реда си още около 20 минути. Няма проблем, защото си почиваме малко. Хареса ли ти музея? Не, ми
по-скоро не бих препоръчал на хората, които не са вълнуват от модерно изкуство, да 15 евро за да посетят. Сградата отвънка е задължително да се види. Да. Защото е впечатляващ, но музея отвътре... И аз така мисля, че ако не се вълнуваш и не ти е интересно това, няма смисъл. Хареса ми тази стаичка със светлини, която не успяхме да заснемем за влога, защото трябва супер бързо да влезеш, да разгледаш и да си направиш снимки и да излезеш. Но ще оставя няколко кадъра, които успяхме да направим. Сега отиваме до Taco Bell, защото миналата година, когато бяхме в Испания, през пролетта опитахме и много-много ни хареса. От тогава супер много ми се яде. Тук видяхме, че има, така че отиваме там да обядваме. Решихме вечерта да дойдем до плажа и да се насладим на океана. След плажа решихме да седнем на тапас или тук се казва, мисля, че пинчос на баски. Това беше много вкусно, ядахме го вчера и много ни хареса. Маслини с аншоа и чушлета. Тук имаме някакви сандвичи с хамон. Това нямам представа какво е, но го видяхме и на закуска. Не го опитахме, но явно е нещо традиционно. И това отново е с хамон. И разбира се, червено винце. Пинчосите бяха страхотни, много сме доволни. Миналото много ни хареса. И сега отиваме за... Това имахме наистина, да. Вижте, Мартин, какъв сладолет си избра, среден. Огромен е. За сравнение моят. Излязахме на разходка, днес е рожденият ми ден, така че празнуваме с един коктейл, аз пия некрони, Мартин пия нещо друго, пак се върнат. Много вкусни са. Разхождаме се, днес решихме да педалме съвсем лежерно. Сега всичките дни бяха супер голяма жега, необичайна за този район. Точно днес, предлага сутринта, но сега вече виждам, че има слънчице, но е много уютен деня. Ходихме по магазин и сега ще обядваме, ще отправим какво. Започваме с гуакамоле и начос. Тоя цялата ни поръчка. Изглежда страхотно. Краб бургер, това е от Спонж Боб. Бон апетит. Да. Първо пъмпкин спайс за годината. Избрахме си Cold Brew. И е много приятно, много, не толкова сладко, колкото другото Pumpkin Spice. Това е находка от Starbucks за есенните видеа, които предстоят. Чаша, която изглежда като тиква. Много време си търсех такава последните години, специално за видеата, които съм намислила. Сега се прибираме към хотела, за да се оправяме за вечерята, която ни предстои. И това е! Разходката ни в Сан Себастиан приключи, беше прекрасно и утре се отправяме към друго месе. Само вижте какъв дъжд вали, докато аз се оправям за вечерята. Ето тук се вижда много добре. Дано да спре до към 9. Why don't you get it by now? Tell me what you learned in grade school. Give it to me like you want it. Did you? Та-да! Напълно готова съм. Само слагам парфюм. Правим снимки тук, защото навън спря да вали за щастие. Но няма да става за снимки. Така че сме готови за вечеря! Уху! Възможните ресторанти избрахме един италиански, който е препоръчен от Мишлен.
затова и ще хапваме паста. Мартин ще яде капелети с патица, а аз ще ям ризото с лобстър. Изглеждат страхотно. Дано са вкусни. Без значение какво си си поръчал, всички получават от тази фокача, която Google пари. Бях виждала на снимки и изглеждаше невероятно. Искам да ви я покажа отвътре. Тази не е точно така. И на десерта ще дадем тяхното хумусо, което мисля, че най-известният им десерт. Имаше панакота, шоколад, кейк, но ние много държахме да питаме тирамисото, което е взето чудесно. За първи път виждам така сервирана кукичка, между другото. Тейст тест. Много по-различно е. Това добър или лошо? Малко ми киселе. Първо има вкус на кондензирано мляко, веднага след това ми ще бъде на малко кисело. Чакай ще го надолу. Като вземеш от дома, почаста по-добре. Вчера изкарахме чудесно в бързината. Пропуснах да ви кажа, че срещнахме наши последователи в Сан Себастиан. Беше много приятно, поговорихме си, видяхме се, снимахме се и вечерта празнувахме, както вие видяхте. Вече лека по лека поемаме в посока България. Разбира се, няма директно, няма как да се случи. Ще имаме няколко спирки. Днес ще спим в Тулуза и на път спряхме в Лурд. Това е едно от най-важните места за поклонение на католиците. Не знам дали някой ме следва толкова отдавна, но във влоговете от Португалия бяхме и в Фатима, което е едно друго подобно място. Пристигнахме в Тулуза, не съм снимала нищо по пътя, защото през цялото време спах. Брутално спах, без да се събудя, като хипнотизирана бях. Но сега съм като нова. Облякли сме се с свитчери, с дънки, мислехме, че ще бъде хладно, а изведнъж изпече едно слънце и е толкова горещо и прекрасно. В Тулуза съм била за много-много мъничко. Тук бях през юни месец. Имам влог, ако искате можете да видите, макар че мисля, че от тук точно няма кадри. Ето го и площадът, на който съм била за общо взето една секунда, ни стовари автобуса, взехме си багажите и отидохме където трябваше да отидем. Отново вечеряме патица, защото тук е много-много вкусна. Този път с огретен. Ето ни, напускаме апартамента в Тулуза и се отправяме към Каркасон. Чао, чао! Къде сме сега? На път към Каркасон решихме да спрем да убием малко време, понеже сме доста добре с времето, да видим част от един канал, който се казва канал Дюмиди. Свързва река Гарона с Средиземно море. Има още един канал, който пък е западно от Тулуза, който свързва Тулуза с Атлантическия океан и така с малка лодка можеш да преминеш от Атлантическия океан до Средиземно море благодарение на тези канали. Вътре имаше много интересни неща. Тук е пълно с ученици, които явно са дошли също да разглеждат. О, не! В този канал има крокодили! И най-накрая пристигнахме в Каркасон. Това е старият град. Изглежда много сладко. Влизаме! Градът е застинал в средновековието. Ще видите кадрите, които ще ви покажа от градчето. Когато е построен, всъщност е бил важен град, защото е бил в този район е бил независим от Франция, отделна страна. Но след това, когато е завладян градът от французите, район става част от една от провинциите на Франция
и Карксон губи своето значение и запада, забравен е за няколко века, за да стане тази популярна туристическа дестинация, която е в момента. Има стари град и нов град, ние в момента сме в стария, даже в новия не знаем дали ще отидем изобщо, защото всичко интересно е тук в старият град, който е част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Това е истинска закуска с гледка. Много са се постарали хората. И къщата има на перфектно място. Това е супер сладко. Вътре има сирена. Както видяхте на закуска, в Каркасон бяхме отседнали в една къща. Собствениците също бяха там и бяха много мили хора. Човека беше от Холандия. Направи ни закуска. Изпържени яйца и през това време си свирукаше, беше много приятно. И след това тръгнахме към този пролом, мисля, че може да се нарече. Много е красиво, водата е страхотен цвят и има гледки от много места. Ние дойдохме тук, където сме в долната част и има лодки, които може да се наемат. Ето там. И обмисляме дали да не се качим също на лодка. Даже не съм сигурна, че камерата може да ви покаже колко красива е водата. Страхотно място е. След толкова много градове имах нужда от малко природа. Така че... Ето я информацията за лодките. Ние вероятно ще си вземем това с педалите, защото не сме карали до сега кано и не знам дали ще се справим, но това изглежда лесно. Да. То не се подмята, добре. Тръгваме! Значи колко си 25? Как е, страшно ли? Не, изобщо не е страшно. Не съм се возила на водно колело от дете и то много малка. Даже не съм сигурна, че имам спомени. По-скоро съм виждала снимки от събитието. Но е супер приятно. Има много трафик, което не очаквах, като погледнах отгоре. Между другото, не се замислила. Но е супер. Айде, прибирай се да караш. Да, къде се качи това момче? Преспокойно може да се наеме лодката и за 2 часа, защото един час нищо не е, като тръгнеш нататък и сметнеш, че имаш и да се върнеш, а не е толкова малко, нататък има още където може да се разходиш. Мисля, че 2 часа. И най-важното е много приятно. Много е приятно. Това е основното, че един час не може. Наистина не можеш да се насладиш, не, да. Не, пак е супер, ама и два да имахме. Нямаше да ни е лошо. Даже някои хора бяха спрели лодката и е така, където има камъчета, които са по-удобни, а бяха да се пъкат, да си почиват, отдъхваха се. Ето къде бяхме. Сега вече сме отгоре, качихме се с колата. Гледката е жестока. Тази локация се казва Сюблимната точка. Ето тук се вижда чудесно.
no going back, no going back. There's no going back to your own life. Living in the past. Вижте ресторантът, който ни препоръчаха от хотелчето. Колко е сладък отвън. И си направихме бърза резервация. Последен път в Лагра, в Франция. Искаше ни се финално да хапнем телешко, но тук нямаше като опция. Избрахме пилешко, което мислехме, че ще изглежда по съвсем различен начин. Но мисля, че ще бъде вкусно и е с гъбки, тук от планината. Бон апети! Бон апети! Десертът изглежда чудесно. Това са някакви кремчета. Мартин, разбира се, си избра шоколад. А аз си избрах шампастък и плодове. Вече сме на път към Италия. Това ще бъде последната ни нощувка. Нощуваме в близост до Венеция. Новента ди Пиаве се казва мястото. Там има един дизайнерски аутлет, който съм ви показвала, но въпреки това всички ме питат откъде са ни някои от покупките, така че ако имам възможност там, ще снимам нещо и ще ви покажа. Сега сме спрели на много любимо мое място. Ето го Монако от високо. Много обичам тази гледка. Ето го и името на аутлета. Саверига имат на няколко места. Има много марки, както такива дизайнерски, като Prada, Gucci, Burberry. Има и Michael Kors, Furla. Тук, от тук е моята чанта Gucci, за която винаги ме питате. Затова исках да снимам и да ви покажа. Ето там насреща е магазина. Така приключи нашето пътуване, в което преминахме през 13 страни и изминахме над 7600 км. Благодарим ви, че отново пътувахте с нас. Както винаги, един от коментиралите и харесали видеото ще получи изненада. Чао и до скоро!